Здравейте! Вие сте с Golden Records Cinnamon Challenge 2. Тук с двамцата, както го нарекох преди малко прасенци, и той с нашия здравейняк. Сега ще направим, както казах, Cinnamon Challenge 2. С първия ни здравейняк. Ники, давай. Дай настрани. Давай. И стоп. И сега Саша, ако те спогноси, веднага го изплюй. Добре. Дай настрани. Яш. Казах си, без да се сдържа, се изплювай, когато те погноси. Казах нещо. Да, и край! Чакай, си го останало. Хайде, Ники. Държ сега. Включена ли ти? Включена ли? Включена ли, Генчо? Да, така. Здравейте! Явно нашият оператор малко си разсипа, ама сега ще бъде той. Не. И давай. Вижте го. Не се справи. Това е много яко, само да ви кажа, дами и господа. Той малко избяга от нас. Това ще бъде. Мога да кажа само, че за следващото ни видео аз ще правя каскади, както ви казах преди, но малко се обърка и забравихме за това. Вече това ще бъде, каскадите ще бъдат след това.